целта пред себе си има фиш. Това е новото в правилника след олимпийския цикъл, след олимпийските игри в Сидни, новия правилник за новия олимпийски цикъл. Във всеки един фиш състезателката представя 12 трудности, които съдържа нейното съчетание. 10 от тях, първите 10, съдийките за техническа стойност, изчисляват и на практика дават своята крайна оценка. Комисията и за изпълнение пък също математически вади от фиксира всъщност грешките, стойността на грешките и и се вади от максималната оценка 10, стойността на тези грешки. Разхвърля малко бухалките Тамара Ерофеева. Грешка и за Ерофеева. Тамара Ерофеева, Украина. Тамара Ерофеева, която завърши четвърта в шампионата на топка. Тя заемаше трето място в листата за гран-при на топка. Сега се изравни заедно с Анна Бесонова. Двете украинки са с равен брой точки 67 и заемат второ място. Продължава да води Зарина Гизикова след второто място тук в София. На бухалки обаче оценката на Ерофеева ще е така доста ниска, тъй като много грешки допусна украинката. Споменах вече, те и на тренировките двете украинки не бяха съвсем прецизни, така доста отпуснати, доста проблемни тренировки направиха. Вчера в първия ден на състезанието също никак не бяха убедителни. Само ще напомня, че до миналата година специално Ерофеева винаги вървеше преди Симона Пейчева в класиранията на големи турнири.